Здравейте, аз се казвам Гарин Иванов Иванов, на 14, на 14 години съм, на 7 август ще правя 15. Разбрах, че от мои приятели трябва да съм 15 плюс, ако може да ме приемите. Ето това е къщата, в която, едната ми къща, в която бях, която бях направил. Ето я. Това е другата къща. Има малко мъгли, да, не съм ги махнал. Ето, това представлява другата къща. Ето и за мен, която е най-хубавата ми къща. Там, където отивам, това ми е редстоун системата за шуракей. Ето. Автоматично е. Тук се събира, попада шуракей на пропара и отива в честа. Ето. Ето да ви докажа, че и се чупи и пада. Така. Това ми е фермата за картофи и моркови. Ето, ако искате, е сега да ви я покажа, че работи фермата. Само да го бомилна. Ето. И всичко в честа. Така. А па това е фермата за диня, която още няма порасна гдини. Иначе мога да ви покажа. Пак, само да ги намеря. Ето. Опа. Да ви покажа как работи. И натискаме това копче и като парни и си ги убираме. Ами това е от мене. Това е кандидатура за World of Minecraft и дано ме приемите.